Скъпи клиенти, представям ви мотокар Nissan газокар с автоматична скоростна кутия, 2 тона товароподемност, напълно рециклиран. Така дойде от Япония. 4 нови гуми, плътни, супер еластик, нова седялка мотокарска, казваме автомат. В момента газокара работи на газ, работи на бензин, пробване. Направо бижу на цена 17 500 и с включено ДДС. Ето го газокарчето. Трябва да пуснем ръчната. Перфектно. Супер. Работи супер, абсолютно. Спирачки има огън. Това е за този газокар. Перфектна машина.